но ми се ще малко да поговоря за човещината и за хуманизма, които някак видях светъл лъч покрай това, което се случи в Кочани и за това, че много български граждани, въпреки опитите на тъмни сили и в самата Македония и в самата България, да създават омраза между нас. И тук е място да ви помоля винаги да се опитвате аргументирано да обяснявате, че в София ние не ги мразиме хората в Македония. Ние наистина ги обичаме, тъй като ние носиме и на практика кръвта на онези възрожденци, които положиха основите на българска държава. Сетих се за нещо, което се случи преди 83 години с нашите сънародници български евреи. Тогава един подпредседател на Народното събрание, роден в Кюстендил и раснал в еврейската махала сред своите приятели евреи, инициира една подписка. Едно писмо, което ако го прочетете, ще напомнете с думите, с които е написано това писмо. И много често, когато говорим за 9 март, защото това е когато заповедта за депортации е отменена, много често ни говорят за Димитър Пешев, но никога не ни говорят за депутатите, които подписаха неговото писмо. А те не бяха как малко. 42. Това е 1/4 от тогавашния състав на 25-то обикновено Народно събрание. И щях да дадат много повече. Самият Димитър Пешев не бързаше да предаде писмото на тогавашния председател Богдан Филов, тъй като има и много други, които искат да подпишат неговото писмо. Но въпреки всичко и тези 42 са пример за доблест, за човещина и за отношение на едни хора, които в онзи момент имаха нужда от подкрепа. Така че ще ми позволите да припомня тези стойни наши сънародници. 42-мата подписали писмото на Димитър Пешев: Георги Свинаров, Спас Поповски, Александър Кръстев, Тодор Кожухаров, Петър Михалев, Игнат Хайдутов, Марин Тютюнджиев, Симеон Халачев, Георги Кендеров, Никола Петров Николаев, по-късно пълномощен министър на Царство България в Швеция, който е привикан от новия външен министър Петко Стайнов да се върне в България, за да си получи съдата, която е смъртна. И шведското правителство му дава убежище. Умира като професор в университета в Упсала. Стефан Караиванов, Нина на Васил Левски, Сирко Станчев, Дончо Озунов, Иван Ньотов, Даниил Кънев, Петър Кюсе Иванов, брата на Любомир Вулчев, Андро Нинов, професор Александър, Никола Василев, Васил Вълчев, Димитър, който беше осъден от Народния съд на скромните 15 години. Димитър Икономов, депутат от Дупница, Иван Минков, Илия Славков, Георги Проданов, Стефан Стателов, Иван Петров, Георги Кръстев, Александър Гигов, Таско Стоилков, член на ВМРО, Филип Махмудиев, Димитър Арнаудов, Киро Арнаудов, Петър Петров, доктор Иван Киров, това е племеника Георги Попов, Иван Дунов, Никола Градев, Руси Маринов, Христо Тълчиев и Паниот Станков. Защо споделих тези 42 депутати? Защото тези хора застанаха на страната на човечността, на хуманизма, застанаха на страната на тези хора, които бяха обречени, които очакваха да дойдат влаковете и да ги откарат там, откъдето никой не се връщаше жив. И аз в днешно време правя една аналогия, че тези хора, които днеска се събираме, продължаваме тяхното дело в едни мрачни времена, в които чужди държави се опитват да разделят българското и не само българското общество.
Чужда държава нападна една суверенна държава. Чужда държава и до ден днешен бомбардира с ракетите българските села в Бесарабия. По моя информация от мои приятели там, вече станаха между 7 и 8 човека загинали бесарабски българи от всяко българско село. И днес ние, така както бяха и депутатите и самия Димитър Пешев, заставаме на страната на човечността, на хуманизма, в подкрепа на жертвата, в подкрепа на нападнатите, убитите, хората, които загинаха и които дадоха в техните семейства жертви в тази война, която никой не очакваше в 21 век. Век на електронизация, век на дигитализация, век, в който в Европа няма граници. Никой, повярвайте ми, аз не очаквах, че ще се върне призрака на войната, онзи признак, който си беше тръгнал след края на Втората световна война. Така че аз мисля, че един ден, макар че и сега ние не сме много като хора, така както не са били много хората в групичката на Пешев, аз вярвам, че един ден ние ще се гордеем с това, че всички ние сме застанали на страната на човечността и на хуманизма. И те покланям пред паметта на Цветан Тончев и Бай Илиен. Бог да ги прости.